С пълен състав заминаха класиците за европейската отборна купа в Москва. Световният и европейски шампион за 2013 година Иво Ангелов отпътува с тима. Освен него в категория до 59 кг ще стартира и младият Радослав Василев. Състезанието ще пропусне европървенецът Александър Костадинов, който претърпя операция на лакътя и ще се лекува в следващите 3 месеца. Сред избраниците на треньорския щаб са Явор Янакиев, бронзов олимпийски медалист от Пекин 2008, както и Любомир Димитров, сребърен медалист от европейското първенство тази година. Състава ни имаме пълна състав с момчета. Те са много добре подготвени. Отиваме да се показват борбата с битка. Да покажем пред Европа, че и България има възможност, шансове да се класира тройката. Старши треньорът Армен Назарян коментира и представянето на отбора на световното първенство, което се проведе през септември в Ташкент. Българският тим остана без титла, като спечели само едно бронзово отличие на Тайбей Юсеин. Без титли, може и така да кажа, без титли и така да случва. Що винаги да се очакваш медал, един момент без медал. Не мога да говоря, що там съдите малко ни отрязаха. Не малко, а повечето от моето момчета. Поживях много тежко, защото аз го видях това нещо, равната среща, съдите решават. Момчета се показаха, почти всички показаха, че са по-подготвени, по-функционални подготвени, ама има грешка, партера малко. Затова ще се работим до Олимпиада да се оправим.